Твоята хладна песен, с най-простата и най-човешка песен. Поморие е свободна територия, от чернозем и слънчева вода. Поморие се звездие от хора, стопани на морето и труда. Поморие, въздишка на морето, Поморие, усмивка от небето. До теб се стига с кораб, самолет, с кола на автостоп, с велосипед. Поморие, въздишка на морето, Поморие, усмивка от небето. Поморие, едва ли ще сгреша, понякога се стига и пеша. Поморие, свободна територия, от чернозем и слънчева вода. Поморие се звездие от хора, стопани на морето и труда. Рибарството – най-древната и мъжествена професия, която е запазила значението си и днес. Щастливи дни морето е щедро към приятелите си. Вкусната черноморска риба е съблазнителна и за най-изисканите апетити. Нима може да се сравнява днешното Поморие с онова, което бе преди 4 десетилетия. Тук често идват от съседна Гърция бивши жители на Анхиало. От 1934 година градът е преименуван в Поморие. Те търсят, но не могат да открият стария град. Той е вече история. И тук, тази утренна усмивка на човечеството, децата растат щастливо. Поморие,
Днес хиляди летовници идват тук, за да се любуват на златистия пясък и прохладните морски води, да вкусят плодовете на тази слънчева и благодатна земя, да вдишат от чистия въздух на този обновен и благословен от природата край. В своята хилядолетна история древния град Анхяло е водил неспирна борба с природните стихии, земетресения, наводнения и пожари, но винаги, като митичната птица Феникс е израствал наново от руините и пепелищата, благодарение на упорития труд на неговите жители. През годините на народната власт Поморийския народен съвет започна изграждането на укрепителни съоръжения от по-голям мащаб по южния морски бряг. При социалистическото строителство надежна защита на морския бряг се съчетава с изграждането на прекрасен крайбрежен булевард, съответстващ на нуждите на обновения курортен град. Това е едно смело и оригинално морско строителство, изпълнявано от Народния съвет по стопански начин със собствени сили и средства. Сподели с нас бившият председател на Общинския народен съвет Цанко Стефанов. В съчетание с морето и плажната ивица, Поморие се оформи и развива като един известен морски и калолечебен център. През 1965 година тук са почивали 17 000 души, а през 1983 година над 100 000. Построи се нов котелски комплекс за целогодишно ползване с модерно обзаведени сауна и басейн. Морето. Какво е Поморие без него, без този солен дъх на водорасли? Морето, това е част от самия живот на поморийци. Пак изграждат укрепителни стени, но не за бран от чужди набези, а за да спрат яростта на морето.
през всичките години на тъмното османско робство, зад тези манастирски стени са се съхранявали ценните реликви на древната наша култура. Който веднъж е бил в този град, той милее за него и иска пак да го види. Да се любува на изгрева и залеза, на чудните слънчеви отблясъци в морето, да почувства пак традиционното поморийско гостоприемство, да усети топлата сърдечност и жизнерадостност на тези вечни стопани на земята и морето. И да спре пред чудните скали на брега, където Яворов е написал: «Агрей замислено луната, морето дреме, ветрец вей, сънливо плиска се вълната и лодка до брега люлей». Анхиало, Поморие. Град, чието основи са вкопани в древността, а прозорците широко отворени към пътището.